Тази вечер си говорим за изграждане на нашия характер. И изграден характер означава да имаш силата да направиш това, което е правилно, според Божия стандарт за правилно, независимо от цената. Независимо какво ще ти струва. И всички ние вярваме, че изградения характер е нещо чудесно, нещо прекрасно. И искаме хората да са добри, да са честни, да са морални, да живеят според тези ценности, за които всички сме съгласни, че са добри. Обаче проблема е, че сме за изградения характер, когато става въпрос за някой друг. Но когато става въпрос за нас ни е по-трудно, защото да се променим е трудно. Да се справим с нашите предизвикателства е трудно. И много често знаем, че нещо е неправилно, но сякаш нямаме силата да го променим и нямаме волята да го променим. На някой случва ли му се? Окей? Okay? Добре. И казахме, че нашия небесен баща е достатъчно мъдър и знае, че не е достатъчно просто да каже бъди по-добър! Хайде, бъди по-добър! Постарай се! Промени се, нали? Не е достатъчно. Защото всички сме се опитвали да го правим и всички сме се провалили да го правим и се сблъскваме с нашата неспособност да се променим. Обаче добрата новина, която открихме в предните недели, Правим малък преговор. Е, че Бог не очаква от нас да произведем сами от само себе си този изграден характер, но Той иска да го изгради вътре в нас. И говорихме подробно за нашето взаимоотношение с Христос, че когато ние се вкореним в Него, както лозовите пръчки са вкоренени в почвата, тогава Той чрез нас изгражда своя характер. И казахме, че Бог винаги работи. Той винаги върши нещо в нас. И може да наречем този процес с една дума. И тя се казва обновяване. Може ли всички да кажем обновяване? Бог работи всеки ден в нас, за да ни обновява. И начина по който го прави е като обновява нашият ум. Като обновява нашите мисли. Защото Библията учи, че резултата от обновения ум е променен живот. Всички искаме живота ни да е променен. За да се случи това, трябва да се промени нашето мислене. И тогава ще виждаме живота, хората, взаимоотношенията, всичко около нас ще го виждаме по различен начин. Защо? Защото мислите определят живота ни. И степента, в която се въвлечени в този процес, ще определи доколко ще се променим и дали ще се променим. Разбирате ли, че ако ти искаш да промениш живота си, Бог няма да насили промяната върху теб. От теб зависи дали ти ще се въвлечеш в този процес или не. И степента в която се посветиш, степента в която се посветиш, ще определи доколко твой живот ще се промени. И миналия път говорихме, ако се сещате, за процеса на премахване на старото. И миналия път си говорихме за много лъжи, които сме повярвали в живота си. И когато вярваш на лъжи, тези лъжи те провалят. Те провалят живота ти. Тези лъжи са робства, които има в живота ни, навици, лъжи, които вярваме за себе си, изкушения, практики, които знаем, че ни провалят. И е много важно ние да разпознаем тези лъжи и да ги, да ги отмахнем от живота си. И миналия път говорихме много подробно за това как да ги идентифицираме, как да ги разпознаем и кои са някои от най-честите лъжи, с които се борим в живота си. И днес е втората част на този процес, в който ще говорим как да прегърнем истините. Защото не е достатъчно само да съблечеш стария човек, много е важно да облечеш новия. Не е важно само да отмахнеш лъжите, важно е да ги замениш с истина. И сега знам че някой ще чуете словото тази вечер и ще си кажете: "Дани, много си прав, съгласен съм с тебе." Но просто това е много трудно да го направи човек. Нали всичко това, което казваш, е истина, но е твърде трудно. И може би ще има хора от вас, които ще чуете това слово и няма да го направите. И поради това ще прескоча в края на словото за да ви кажа, какво ако опитате, няма да проработи. Защото много от вас ще чуят това, което ще говоря тази вечер, ще си кажат, да ни това е, това е много трудно, изисква много усилия. И тогава ще сте изкушени да се върнете към старите методи и да опитвате по стария начин да се промените. И знаете ли какво се случва, когато се върнем към старите неуспешни методи? Те пак са неуспешни те пак няма да проработят. И някой от вас ще чуете това и ще се кажете, о, Дани, това е много трудно, а не, аз пак ще се върна и ще се опитам. Аз сега ще се опитам с още по-големи сили. Аз сега ще положа още по-голямо старание. И това ще проработи за известно време, но накрая пак ще се провалите. Като вярващи всъщност, знаете ли кое е нещото, към което често Прибягваме, когато имаме изкушения и се опитваме да го използваме, за да, сп... да се справим. Много често ние търсим молитвата като инструмент да се справим, когато имаме изкушения. И когато не можеш да се справиш с нещо, казваш: Сега ще се моля, и може би ще бъдеш изкушен тази вечер да си казваш. А, Дани, това е много трудно, което ти проповядваш. Така че ще опитам, като се моля повече. Ще се постарая повече. Ще приложа по-голяма воля. И понякога използваме молитвата като рецепта за неща, за които Бог никога не ни е казвал да използваме молитвата. И знам, че това, което казвам, ви шокира. Защото понякога си мислим, че молитвата е разрешение на всеки проблем. Обаче Бог не ни е дал молитвата като основния инструмент за промяна и изграждане на нашия характер. Не ме разбирайте погрешно. Не казвам, че молитвата е ненужна, напротив. Тя е много важна в целия процес. Тя помага на процеса, но тя не може да бъде заместител на това да обновяваш ума си. Защото промяната в живота идва, когато променяме ума си. Ако не обновяваш ума си, колкото и да се молиш, ти няма да се промениш. Молитвата е важна в процеса на промяната и на обновяването на твоя ум, но не може с молитвата да замениш процеса на обновяване. Заради това казвам, че молитвата не е нещото, което Бог ни е дал като инструмент за промяна в нашия живот. И ако не опиташ да направиш това, за което ще си говорим тази вечер. И се опитваш да използваш молитвата като инструмент за промяна, няма да проработи, защото. Примерно, нека ви дам една такава а, аналогия. Отверката е прекрасен инструмент, нали? Отверката е прекрасен инструмент, когато трябва да завиваш или да отвиваш болчета. Обаче, какво ще стане, ако се опитваш да използваш отверката, за да завиваш или да отвиваш гайки? Нищо. Ще се провалиш. Значи ти много може да харесваш отверката, обаче това няма да ти помогне да завиеш гайката. Ти може много да се ядосаш на тая отверка, да й говориш. Може дори да отидеш да направиш рекламация в магазина, от който си я купил и да кажеш, тази отверка не работи. И те ще ти кажат защо не работи? Ми защото се опитвам да завия гайката и тя нищо не прави. И те ще ти кажат проблема не е в отверката. Просто отверката никога не е била създавана да завива или да отвива гайки. Защо? Защото за това си има друг инструмент. И много от нас години наред сме се опитвали да завиваме гайки с отверки. Образно казано. За това не сме имали успех, защото молитвата не казва, че... Библията не казва, че молитвата е отговора за промяната на твоя характер, а Библията казва, че обновяването на ума е ключа за изграждане на твоя характер. И процеса на обновяване изисква усилия изисква някакво ниво на дисциплина. Обаче резултатите от това са невероятни. И всъщност, разбираш ли защо е толкова важно да си четеш Божието Слово? Разбираш ли защо е толкова важно да идваш на църква? Защото когато идваш, примерно, на църква, това, което слушаш да говорим, то обновява умът ти. Лошата новина обаче, че това не е достатъчно. Защото си помисли, идваш и всяка неделя слушаш тук около 30-40 минути да говорим нещо. Обаче после отиваш цяла седмица в този свят, в който си буквално залят от информацията на този свят и той формира твоето мислене. И няма как да очакваш в тази война ти да спечелиш, когато врага има 24 часа от денонощието достъп до теб, айде да извадим докато спиш, но 16 часа на ден той има достъп до теб, чрез реклами, чрез телевизия, чрез телефон, чрез това, което гледаш в социалните мрежи, и после ще се чудиш, защо ми е такъв живота и да разчиташ само на едни 30 минути в неделя, за да се обнови твоя ум. Но помни, без обновяване на ума няма изграден характер. Без обновяване на ума няма променен живот. Защо? Защото това е, което Библията ни е дал, дала като инструмент, за да променим нашия живот. Та, това беше предупреждението. Добре, какво означава да сложим новото? Нали говорихме, че лъжите, които са в живота ни, те ни провалят и ние трябва да ги махнем, да махнем старото. И сега ще си говорим за това как да сложим новото. Да сложиш новото естество, да облечеш новата дреха, ако мога така да кажа, или да имаме ново мислене, означава да се научим да противодействаме на конкретни лъжи, в които вярваме, с конкретни истини. От Божието Слово. Това означава да обличеш новото. Да атакуваш конкретни лъжи в живота си, в които вярваш, с конкретни истини от Божието Слово. И миналия път си говорихме, че много хора са лъжи и понякога и ние сме роби на лъжи, които сме повярвали. Примерно, лъжи, които сме повярвали като деца. Лъжи за какво е семейство, лъжи за секса, лъжи за нашата идентичност, откъде идва тя. Философии, които сме научили за този живот, лъжи за взаимоотношенията, за пари, лъжливи идеи за Бог, какво представлява Той, той и как, как действа. Има неща, които подсъзнателно сме повярвали в живота си и на тази лъжлива основа ние градим целия си живот. И миналия път говорихме как да ги идентифицираме, как да се справим с тях, но не е достатъчно само да махнеш старото. Трябва да изпълним умовете си и сърцата си с конкретни истини от Божието Слово, които да ни помогнат да противодействаме на тези лъжи, които сме склонни да вярваме. Библията дори говори, има е, е, едни думи на Исус, че той говори за сърцето и за живота на човека, че човек, който е бил изпълнен с нечисти духове, когато Бог го освободи и те си тръгнат, ако този човек не се погрижи и да приеме Божия дух в себе си и да се изпълни с Божия дух, след време тези духове се връщат и ако намерят мястото празно, те викат седем други с тях и става по-зле. Затова казваме, че не е просто достатъчно да махнеш старото естество, да отхвърлиш лъжите. Много е важно да ги замениш с истини. И всъщност, начина по който може да се пребориш с тези лъжи да спрат да имат власт в живота ти е когато ги замениш с конкретни. Истини от Божието Слово, с които да можеш да ги атакуваш. И всеки е повярвал на различни лъжи. Някои от вас сте израснали в семейства, в които са ви казали, че от вас нищо няма да стане, че нищо не може да постигнете. Или са ви представили Бог като един тиранин, който само те гледа с пръчката отгоре, ако сгрешиш и да те накаже. Други сте били научени на идеята, че Бог е едва ли не като дядо мраз. Имаш желание и отиваш при него, за да ти ги изпълни и общо, взето в това се заключава цялото и взаимоотношение. И това, което, от което се нуждаем обаче са истини, които са конкретни, които могат да се противопоставят на всяка лъжа, която сме повярвали. Знаете ли какво означава това на практика? Това означава, че ако искаме да обновим ума си, трябва не просто да четем Библията, което е важно. Трябва да четем Библията си. Но е нужно да намерим конкретни пасажи, конкретни стихове, които да научим на изуст, За да може, когато се сблъскваме с изкушенията, с трудностите, с лъжите, с ситуациите, те да са на върха на езика ни и ние да може да ги изповядаме и да се противопоставим. Това означава да сложим новото. Това означава да облечем новото. Чудесен момент, ако не сте си изключили телефона, да го направите. А през това време, може да отворим Библиите си на Матей 4 глава. И там Исус по уникален начин ни дава модел и принцип как да се справяме с изкушенията и лъжите в живота си. И мисля, че това е добър пример. Нека погледнем нашия Господ Исус Христос, Царя на царете създателя на всичко, на цялата вселена, как е откликнал в ситуации на изкушение, да видим какви лъжи са се криели за тези изкушения и как Исус се е справил. Ще четем от Матей 4 глава и започваме от първи стих. После духа отведе Исус в пустинята, за да бъде изкушаван от дявола. След като пости 40 дни и нощи, Исус много огладня. Тогава изкусителя, дявола, дойде при него и каза, ако си Божий син, заповядай на тези камъни да станат хлябове. И нека ви кажа нещо за трите изкушения, които ще видим в тази история. А, тези три изкушения са били изкушения Исус да използва силата си извън предназначението й. Да използва силата си за неща, за които не е било предвидено той да ги използва. Защото Сатана не се е чудил дали Исус е Божия син или не. Не се е чудил дали има властта или не. Той е знаел, че я има, но той искал да изкуши Исус да я използва извън очертанията, за които тя му е била дадена. И изкушението на Исус е било да направи нещо за себе си, излизайки от целта на Бог Отец за Неговия живот. И това стои за следните три изкушения. Сега слушайте, какви са тези три изкушения, ако не си чел тази история. Първото е, което дяволът му предоставя: помнете, Исус е в пустинята. Не е Ял 40 дни. И той идва при него и ми казва: Ако си Божий син, заповядай на тези камъни да станат хлябове. Сега, знаете ли каква е лъжата за това изкушение? С други думи, дяволът му казва Исусе, виж сега. Ти си бил 40 дни в пустинята. Не си ял нищо. Не си ял нито хляб, никаква храна не си ял, и имаш право, имаш пълното право да си посрещнеш своите нужди. Независимо от това какво казва Бог. Все пак, 40 дни си бил нали? Ако Бог е искал нещо от тебе, все пак 40 дни не са ли достатъчно. Имаш пълното право да удовлетвориш твоите нужди, да се нахраниш независимо от Божието желание. Бил ли си изкушаван по този начин? Да мислиш по този начин? Хайде, направи го! Все пак ти имаш право да го направиш. И ти имаш нужди. Имаш право да задоволиш своите си нужди. Все пак ходиш на църква, нали, четеш Библията и сега знам, че Бог е казал, еди какво си има. Все пак ти имаш право да задоволиш твоите нужди. Това е лъжата, с която дявола е атакувал самия Исус. Примерно връщаш се от дома, и вярваш, че света се върти около тебе. И децата ти, и, и, и жена ти, или мъжът ти изпадат вече в, в, в шок, когато се върнеш, защото си мислиш, че ти имаш право. Че твоите нужди ти дават пълното право да направиш каквото и да е, независимо от това, какво е казал Бог. Обаче това е идея, която идва от дявола и тя е една лъжа, с която много често сме атакувани. И вижте как откликва Исус. Продължаваме да четем. Тогава Исус се наведе и се помоли. Така ли се казва? Така ли се казва? Да ни ви прочита нещо грешно. В момента е тест. Кой следи текста? Не, не пише такова нещо. Не пише Исус наведе глава и се моли. А писа. А пише. А Исус му отговори. Писано е. И той почва да цитира какво? Божието слово. Писано е. Никой не може да живее само с хляб. Живота на човека зависи от всичко, което Бог казва. Тоест, какво прави Исус? Той казва: Писано е, ето, аз имам конкретна истина от Божието Слово и с нея се противопоставям на лъжата, с която ти искаш да ме изкушиш. Начина да се справиш с изкушенията в твоя живот е като имаш конкретна истина от Божието Слово, с която да се противостоиш, да, да застанеш срещу лъжата, която е дошла срещу те. И нека да ви попитам. Ако Исус, Божия син, е откликнал по този начин, не е ли логично, че ти и аз се проваляме в изкушенията, когато се опитваме да се справим с молитва или по, с, с, напъване от наша страна или с по-голяма воля? Защо? Защото като сме изкушавани, какво се случва? Изкушавани сме и в един момент си казваме, ох, знам, че не трябва да го направя и почваме да се молим. Господи, помогни ми, помогни ми да го правя. молете се, молете се, молете се, молете се! После го правим и следващата молитва е, Господ, моля пусти прости ми, че го направих това нещо. Защо? Защото просто Библията не ни казва, че така трябва да се справяме с изкушенията и с трудностите. Исус ни дава друг модел. Точно в тези области от живота си, в които сме податливи на конкретни лъжи на дявола, там трябва да сме готови да се противопоставим с конкретни истини от Библията. И в този случай Исус казва на дявола с тези стихове. Виж, не е въпроса аз да удовлетворя моите нужди. Ти ми казваш, имаш право да удовлетвориш нуждите си. Не, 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 не. Това е лъжа. Тук въпроса не е аз да удовлетворя нуждите си. Най-главната идея в живота ми, ето е тази истина, е да бъда покорен на Бог. Да живея в покорство на Бог. И истината се основава тук в този смисъл, че най-важното в живота не е аз да задоволя моите нужди, а да бъда покорен на Бог. И той конфронтира лъжата на дявола с истината от Божието Слово. И всъщност, ако сме честни, всеки може да разкаже за някакъв случай от своя живот, в който е знаел, че Бог иска едно и той е бил изкушен да направи противоположното и е попаднал точно в това изкушение, в което Исус е бил и тогава, за съжаление, си се подал на това изкушение, направил си компромис с Божия стандарт, съгрешил си, и всъщност после си видял, че това не носи удовлетворението, което си си мислил, че ще имаш. Примерно, а, получил си повишението, получил си голямата заплата, спечелил си момичето, спечелил си мечтаната си работа, обаче си направил компромис с твоята честност, с твоя характер, с твоя морал и в край на края ще не си чувства удовлетворен. Защото всъщност това е характера и естеството на всяко изкушение. То те лъже, че ако го направиш, ти ще постигнеш удовлетворението, което търсиш. Но това никога не се случва. Защото естеството на лъжата е да те подведе. И това, което искам да видите тази вечер е точно следното. Че Исус се бори с изкушенията, използвайки Библията. И продължаваме да четем нататък. В пети стих четем. Тогава дявола го отведе в святия град, Иерусалим, постави го на най-високото място на храма и му каза, ако си Божия син, Хвърли се долу, защото е писано. Той ще заповяда на ангелите си да бдят над теб, и те ще те носят на ръцете си, за да не удариш крака си в камък. Знаете ли каква е лъжата тук? Лъжата е Исусе, докажи се! Ти трябва да се докажеш. Ти трябва да докажеш, кой си. И ако ти наистина си този, който казваш, че си, Бог ще се погрижи за теб. Знаете ли колко често? ние сме изкушени точно по този начин да се доказваме на хората около нас. И също живеем в тази култура, която постоянно ни притиска и предизвиква. И ти казва, ако си истински мъж, ти ще направиш еди какво си. Ако си наистина успешен, ти трябва да притежаваш еди какво си. Ако си наистина красива жена, ти ще направиш еди какво си. Или ще предизвикаш еди какво си. Или ако наистина си желана от другите, ти ще им дадеш еди какво си. Или, аре, да си майка и домакинят? Само това ли можеш? Али докажи, че си нещо повече от това. Направи нещо повече от това. И особено пък тинейджерите са по постоянен натиск да се доказват за заобикалящата ги среда, от другите тинейджери, да доказват себе си, да, да доказват, че са някои. И много често това е изкушение да направиш компромис с стандартите на Бог. И вижте какво казва Исус в случая. Писано е. Не поставяй на изпитание Господа твоя Бог. Тоест, моят приоритет не е да доказвам нещо на когото и да е още по-малко на теб, дяволе. Моят приоритет в живота е да живея в Божията воля. Което означава, че Исус казва, за мен е много по-важно да съм угоден на Бог, отколкото да съм угоден на хората. За мен е много по-важно да бъда одобрен от Бог, отколкото хората да ме пляскат и да ти кажат, а голяма си работа. И във всеки от нас има, всъщност всеки от нас има някакви такива истории, когато сме правили глупави неща да се докажем. Аз имам своите истории, когато съм правил глупави неща, за да се докажа на някого. И съм откликвал на глупави предизвикателства и когато го направиш и се върнеш от дома и скажеш Леле, това беше толкова тъпо, лето го направих. Защо? Какво трябваше да им докажа на тези хора? Всеки има такива истории, даже много от нас обикновено се опитваме да впечатляваме хора, но които изобщо не обръщат внимание. За които изобщо не сме важни. Но има нещо в нас, което постоянно дявол изкушава и ти казва, ти трябва да се докажеш. Трябва да постигнеш неща, за да бъдеш признат. И всъщност за всичко това стои лъжа. И хората, които не успяват да се преборят с тая лъжа, често разрушават живота си. На работата ти, примерно, има нещо, което трябва да направиш, но знаеш, че не е правилно. Обаче знаеш, че ако не го направиш, ще бъдеш отхвърлен от колектива и ще те нарекат с всякакви епитети и ще те отхвърлят от кръга колеги и ти се страхуваш да го направиш. Всички имаме някакви подобни ситуации. Искам да ви знаете, че зад всичко това стоят лъжи. И ако се опитваш да преодолееш всичко това с молитва, много малко вероятно е да успееш. Защото в случая са ти нужни конкретни истини. И ако Исус се е справил по този начин, кое те кара да си мислиш ти днес, че ти можеш да намериш друг по-успешен начин да се справиш с изкушенията? После в 8 стих четем, дявола заведе Исус на един много висок хълм. Показа му всички царства на света и тяхното великолепие. И му каза, ще ти дам всички тези неща, ако коленичиш и ми се поклониш. Много теолози казват, че тук дявола по някакъв свръхестествен начин му е показал да види всичкото богатство, всички царства, цялата власт, която може да има. И всъщност изкушението тук е, че дявола предлага на Исус пряк път. С други думи той му казва, виж, знам, че ти искаш да спасиш хората. Знам, че искаш те да те разпознаят като цари и да те последват. Обаче не е нужно да ходиш на кръста. Хайде, само ми се поклони, аз не ти казвам да ми се покланеш цял живот. Само ми се поклони за една секунда и няма да се наложи да преминаваш всички тези мъки, да ходиш на кръст. Хайде, ти веднага ще го получиш, ще го получиш сега. Не е нужно да чакаш, не е нужно да плащаш цена. Ето прекия път. И не е ли това изкушенията, с които много често се сблъскаме? Искаме неща в живота си и, и дяволът идва в живота ни и точно това прави. Хайде, хайде, не, не е нужно сега да ходиш. Сега да ходиш на църква, ма да вярваш тия неща, ма да изграждаш характер. Хайде сега и толкова по-лесен начин. Хайде, хайде, направи мини от тук по прякия път и ще го получиш много по-бързо. И ще го имаш много по-бързо. Обаче Исус контрира тази лъжа. И каза, знаеш ли какво? За мен не е важно да имам всичко това. За мен е важно да имам Бог. За мен не е важно да получа тези неща бързо. За мен не е толкова важно да ги получа безплатно, но всъщност никога не е безплатно. Защото когато дяволът ти казва, бе, айде бе, само тук да направиш нещо малко, ти не осъзнаваш, че така продаваш душата си. Продаваш живота си. И той те лъже, че, О, само за една секунда, бе, само, хайде бе, хайде, направи го това само веднъж и после пак се върни към това, което си вярваш и това. Какво ще стане, ако веднъж го направиш? Хайде, никой няма да разбере или хайде, какво толкова? Знам, че си честен човек. И сега, че веднъж си го направил, не означава, че не си честен. Хайде, това, че веднъж си направиш компромис, не означава, че не си вярваш в Бог. Всеки е човек. Всеки може да сгреши. Нали? И това са се лъжи, след лъжи, след лъжи, след лъжи. Обаче Исус застава и казва: Аз знам за какво съм дошъл. Аз знам защо съм тук. И аз няма да мина по прекия път. Защото за мен най-важното не е какво ще получа, а да бъда в волята на Бог. И тогава Исус му казва: Иди си, Сатана. Писано е: Поклани се на Господа Твоя Бог и само на Него да служиш. Ето е истината. Не, не, аз няма да се поклоня на теб. Аз няма да приема твоя пряк път, защото е писано само и единствено на Господа твоя Бог да се покланеш. И ако си водите записки, може да се запишете следното изречение, защото е много, много силно. Нищо, което можеш да спечелиш, не си заслужава твоето взаимоотношение с Бог. Нищо, което можеш да спечелиш и да получиш на този свят, не си заслужава, ако цената е взаимоотношението ти с Бог. Каквото и да ти предлага света, ако то ще ти струва скъсване на твоето взаимоотношение с Бог, то не си струва. И четем в Матей 4 глава 11 стих, че пише, че след това дяволът го остави. Знаете ли защо? Защото търпимостта на дявола към Божието Слово е много малка. Той не може да търпи истината на Божието Слово. И Библията казва, че ще познаете истината и какво? И истината ще ви направи свободни. Тоест тази истина няма да се просто думи, но това ще е живота в тебе, това ще е откровението в тебе. И когато това откровение го изповядаш, ти ще бъдеш освободен. Ти ще бъдеш свободен. Ти ще победиш в битката с изкушението. И ето въпросът, който, който всъщност е много труден тази вечер. И въпросът е, готови ли сме да отделим време, не само да четем Библиите си, но готови ли сме да посветим време и да се задълбаем в Божието Слово и да открием конкретни стихове и пасажи и да ги запомним, с които да можем да противостоим на лъжите. И една от големите лъжи в такива моменти, с които трябва да се преборим и знам, че много от вас сега си ги мислите, е, да, не, аз не мога да помня на изуст. Това е лъжа. Не е вярно, че не можеш да помниш на изуст. И ще ти го докажа. В кое училище си учил? Кой е твой телефонен номер? Ами кой е твой адрес? Леле, някои хора, които са ходили в казармата, си помнят номер още на оръжието. Не е вярно, че не можем да помним на Изус. Всъщност, ние помним неща, които са важни за нас. И всъщност, ако ти вярваш това, че не можеш да помниш на Изус, това е поредна лъжа, в която дяволът е заблудил да вярваш, за да не учиш Божието Слово. Това не е вярно. Можеш да учиш Божието Слово. Ти имаш нужди от конкретни истини, с които във време на изкушение да можеш да кажеш твоето писано е. Писано е. Бог иска да победиш. Бог ти е дал тази победа. Обаче, знаете ли какво означава, когато казваме, че Бог ти е дал тази победа? Това не означава, че ние просто сядаме, штрахаме се с пръсти и нищо не правим. Не, това е точно както ако ти трябва да завиеш един болт, Бог ти е казал, отверката е там, имаш ръце, имаш всичко необходимо, но ти трябва да станеш, да вземеш отверката и да завиеш болта. Бог ти е дал всичко, за да победиш, но ти трябва да станеш да го направиш. Бог ти е дал победата. Знаеш ли как ти е дал? Като ти е казал, аз победих на кръста, аз победих дявола и всъщност това слово, с което го победих, сега това слово е в твоите ръце. И това, което ти трябва да направиш е да се изправиш и да се заровиш в това слово и да го прегърнеш и да го запаметиш, за да може, когато дойде твоето изкушение, твоята борба, ти да имаш твоето писано е. И това, което ще направим следващия път, е, че следващия път ще ви дам конкретни пасажи. Ето дори това ще ви спестя. Ще ви дам конкретни пасажи за конкретни области, в които най-често ние се борим. И ще ви дам готов арсенал, стихове, които да запомните на Исус, които да учите на Исус, които да се превърнат във вашето писано е, за да може, когато идват изкушенията във вашия живот, вие да имате арсенал, да имате патрони в себе си. Така че не изпускай другия път, защото ще ти дам много практични стихове, пасажи и начини, с които можеш да се бориш. Но в края на Нашето събиране. Искам да ви разкажа една история, с която ще завършим. Имахме едно приятелско семейство през 90-те, които а, бяха мисионери в Африка. Едно изключително семейство. Семейство, което всъщност в началото на нашата църква през 90-те години много ни помогна в различни насоки. Те бяха мисионери, мисля, че 30 или 40 години в различни африкански държави. Последните години на техния живот а, и на тяхното служение, служение имаха и много мисии тук в Европа. Обаче а, през 2000 и не помня коя година мъжа се разболял от рак. Те вече бяха в 70-те си. Мъжът се разболял от рак. Молихме се и много хора се молиха. И за известно време, даже Бог го изцели, но по-късно рака се върна с по-голяма сила. И в край на края ще този човек почина. И неговата съпруга го погреба и това беше изключително трудно за нея, защото те не само се обичаха, но те бяха изградили живота си заедно. Те бяха преминали през невероятни трудности, но бяха заедно. И когато имаш такъв живот, това буквално е като една заварка между вас, която ви прави толкова, толкова единни, че, че е наистина трудно, когато се разделеш. Докато са били мисионери в Африка, са, са служили на толкова много хора, преживявали са такива разтърсвания. Разказваха ни за една вечер, в която кръци са нахлули в техния апартамент а, с боздогани в ръцете си и са им нанесли тежък физически побой. Дори той имаше една, една останало една останал като петно на главата си, защото с този боздоган бяха го ударили в главата. В голяма цена бяха платили за служението си пред Господа невероятни неща бяха видели в служението си, но много се обичаха. Бяха много едини. И когато той почина, за нея това беше голям удар. Тя след това дойде в България, прекарахме време заедно, но тя ни разказваше, че когато е починал в следващите седмици и месеци, в които е преживявала раздялата, каза, особено в първите седмици, ми беше толкова тежко. И ми беше толкова трудно. Каза, бях не само емоционално смазана, физически нямах сила за нищо. Каза, дори нямах сила да се моля. Дори нямах сила да чета Божието Слово. Единственото тя каза, което ми остана, са бяха стиховете, които знаех на Защото точно в голямата ми слабост Святия Дух ми напомнеше стих, след стих, след стих, след стих. Песен след песен, която говореше за Божията вярност, за Божията сила, каза и това е беше, което Святия Дух използва, за да ме преведе през този труден период. Ако утре ти попаднеш в най-тъмния период на твоя живот, ще има ли Слово тук в твоя ум, което да те носи? Ще имаш ли твоето писано е? Ще има ли какво Святия Дух да ти напомня? Ето това е нещо, което зависи от нас. Да се хванем за това Божието Слово. Да го вкореним вътре в нас. Да го направим част от живота си. И тогава, когато го правим, това ще обновява нашия ум. Когато обновяваме нашия ум, ние променяме нашия живот. Ние променяме нашия характер. Когато вкарваме Божието Слово в нас, то се превръща като светлината, която осветява лъжите, с които сме атакувани. И това е истината, с която може да побеждаваме лъжите и изкушенията в живота си. И затова Бог те призовава. Хвани се за моето слово. Прегърни го. Направи да го важна част от живота си. Защото аз искам да бъдеш победоносен. Нека затворим очите си. Ако тази вечер ти искаш да откликнеш на Божието Слово. И особено ако тази вечер си тук или ни гледаш и никога не си решавал да се посветиш на Бог, това е твоят момент да го направиш. Библията казва, че всеки от нас е грешен. Всеки от нас е съгрешил. И понеже Бог е свят, Той не може да има нищо общо с греха. И сигурно си тук тази вечер и сигурно гледаш тази вечер, защото наистина се чувстваш далече от Бог, но същото време чувстваш колко много имаш нужда от Бог. И това е чудесно. Това е чудесно. Но Библията ти казва, че никой човек не може да се справи сам с греха и че заплатата на греха е смърт. И че когато ние се грешим, това, което заслужаваме е да бъдем за винаги отделени от Бог. За винаги отделени от Бог тук на земята, но и за винаги отделени от Бог след смъртта на земята. И след смъртта на земята има вечност и можеш да прекараш тази вечност или с Бог в рая, или отделен от Бог в ада. И греха е това, което ще те раздели, но, но, но понеже ти не можеш да се справиш само с греха, Исус Христос е умрял на кръста и е платил с живота си за твоят грях. И това което, това, което е нужно да направиш тази вечер, това, което Бог те призовава да направиш тази вечер е просто да му се посветиш и да го помолиш да прости греха ти и да го следваш до края на живота си. Библията казва, че ако повярваш в сърцето си и го изповядаш с устата си, ще бъдеш спасен. Ще бъдеш спасен от греха. И ако тази вечер искаш да кажеш на Исус, аз искам да те следвам. Аз вярвам в тебе. Искам да те водя в тази молитва, която да е изповед на тази твоя вяра. И ако искаш да го последваш и да му се посветиш, просто се моли и му кажи, Исусе, аз вярвам в теб. Тук съм, защото те търся. Признавам, че съм грешен и те моля да простиш греховете ми. Вярвам, че Исус е Божия син и днес се посвещавам да го следвам. Благодаря ти, че ме приемаш тази вечер, не защото го заслужавам, а защото Ти си добър. Благодаря ти, че умря на кръста вместо мен, за да мога днес да имам вечен живот. Благодаря ти, че ме приемаш. Амин. Господи, ние Ти благодарим, че тази вечер Твоето Слово ни говори и че Ти искаш да бъдем свободни. Че ти искаш да бъдем победоносни. И те моля, Исусе, нека във всеки от нас, във всеки от нас да се надигне този глад за Твоето Слово. И те моля, Господи, да, да се научим да правим това, което Исус е направил. Да сме хора на Словото, да сме хора, които познаваме Твоите думи, които Ти си ни изпратил. И да имаме тази сила в нашия живот, защото Твоето Слово е сила в нашия живот. Сила, с която да побеждаваме изкушенията, сила, с която да побеждаваме лъжите и да бъдем повече от победоносни в живота си. Господи, ние тази вечер изповядваме, че нашия живот е в Твоите ръце. Господи, изповядваме тази вечер, че това, което е невъзможно за нас, е възможно за Теб. Господи, изповядваме, че каквито и трудности да имаме в живота си, каквито и изкушения да имаме в живота си, каквото и да идва срещу нас, Боже, с Тебе ние може да победим. С Тебе, Господи, всичко е възможно. Боже, дори и да сме се проваляли до сега В опитите да се променим Ние вярваме, че с Тебе Следвайки Тебе Прегръщайки Твоето Слово Ние ще видим победата в живота си Ние го вярваме И го изповядваме в името на Исус Христос Амин